Така, здравей, YouTube! Аз съм Бола 4 за Едон 17. Днес ще ви покажа клип на Minecraft в WitchMC. Така, ето го спалма. Ето. Сега отиваме към War PvP. Там ще направя една битка. Ето. Трябва да изчакаме 3 секунди. Ето, стигнахме. Ето сега този е много мощен. И е прескочил на да ме бие, но айде, нека пробваме. Не знам, много е мощен. Нямах никакъв шанс срещу него. Той е с Witch MC8. Това е най-мощната брадичка в този сервер. Може и да има по-мощни, не знам. Ето сега отивам в хомето. Ето, само да изчакаме 3 секунди. Ето това са главите. Ето известни скинове. Сега ще ви знака Acebone, знака BG Acebone Red. Това забравих как се казва. И този забравих. Никол, Acebone, Стеф, Zephyr BG, Mega Gaming, Бобо, Босайде. Този не го знам. И това е Авъкс Пола и тук е на... не знам. Ето тук има чест глава. Ето сега отиваме нагоре. Тук е къщата. Това е къщата на съседът Стеф. Показва го синя крипър. Ето. Сега ще гледаме отвътре. Ето, чакайте. Флай, ето. Аз съм, както казвам, VIP. Аз съм VIP+. И сега изчакайте малко, лагва тук и... не мога да литам да ви я покажа. Чакайте малко. Сега ще спомнем. Да си мога някъде. Ето литнах. Ето е къщата. Това е тераска. Ето. Тук по-късно бяха тук и темите. Ето, тук се качиш по стълбичката и горе има неща. Това е къщата. Нагоре няма какво. Горе има склад за глави, които дълги видяхте. А ето го моя скин. Както казах, Бола 4 за Едон 17. Сега ще ви покажа Warp Game Event. Там се провеждат евентите. И по някой път се превръщат и в Warp Event. Но повечето пъти е в Warp Game Event евента. Сега наскоро нямаше евенти, защото много малко хора влизаха в сервера и ето. Hit, Run, Fast Run. Тоест ето го Fast Run и това е Jump. Ето вижте какво имам в честа. WitchMC, неща, Premium, Gigavip. Ето ги мечовете. Сега бърках се. Ето. Добре. Това беше от мен YouTube. Другия път пак ще се видим. Чао!